Добре дошли в света на иновациите в земеделието. Гамата ExtraForce – биостимулатори, които предоставят свръхсила на всяко растение. Здравейте от мен, аз съм Борис Колев, представител на фирма Пестицид за страната. Намираме се в нашето студио за високи добиви, където ще представим нашата гама биостимулатори, понеже се намираме на старта на новата календарна година, нова стопанска година и съвсем скоро ще започнем да се сблъскваме с различните проблеми по нашите посеви. На фона на предстоящата кампания искам да представя нашите биостимулатори от гамата ExtraForce. Голяма част от тях вие вече сте използвали, познавате много добре. Това са продуктите ExtraForce, Гури, Зиновий Трипъл, Зиновий Грант и куп други. Заедно с тях за предстоящия сезон създадохме и гама от още много нови продукти, сложни течни биостимулатори, като продуктите от гамата Сила и гамата Амино Голд, Гури и Амино Трипъл. Какво е общото и разликите с старите продукти, също както всички стари продукти от гамата ExtraForce. Всеки един от новосъздадените биостимулатори съдържа пълен набор от така необходимите органогенни и функционални елементи. Хуминови и фулвинови киселини. Разликата е това, че в новите ни биостимулатори има и пълния набор от изключително важните за растенията аминокиселини. Аминокиселините допринасят за 80% от изхранването на растенията и са от изключителна важност за доброто развитие на всяко едно растение. Освен това, изключително много стимулират и микроорганизмите в почвата, а в комбинация с органичния въглерод, който присъства в огромни количества във всеки един от нашите биостимулатори, това спомага изключително много за трансформирането на растителните остатъци в почвата и до набавянето на други изключително необходими елементи и вещества за развитието на растенията. Тези нови продукти разработихме специално в нашите лаборатории на фирма Пестицид, които не почиват дори през празничните дни, за да можем да ги представим за новия сезон. Това е вече пълна комбинация от абсолютно всичко необходимо за правилното развитие на всяко едно растение, съобразени изцяло с изискванията по екосхемите, като биологични продукти, продукти, които спомагат изключително силно за фотосинтезата, развитието, добрия метаболизъм на растенията, повишаването на имунитета, защото доста международни компании също работят в тази насока, за да не се прилагат изключително много фунгициди и други химични вещества, се работи основно върху засилването имунитета на растенията. Точно в тази насока са разработени и нашите нови продукти, като те отново са в две гами, гама Сила и гама Амино, Гури, Голд и Трипъл. Продукти, които изключително силно ще засилят развитието на растенията. Няма как ние да определим международните пазари, изкупни цени и така нататък, но можем това, което зависи от нас, да допринесем да се случи в най-добрия аспект, а именно да повишим нашите добиви значително, качеството на добивите, да се погрижим най-важно също и за нашата почва и микроорганизмите в почвата, за да може занапред да се радваме на едни още по-добри условия за земеделие, за получаване на още по-високи резултати. Това можем спокойно и лесно да направим с употребата на продуктите от гамата ExtraForce.